Сол Кембъл, но пък имаше предимство в този двубой с него, Иан Райт, и едва ли много хора очакваха да не успее да реализира, само че точно това стана, така че Тотнъм остава в този матч. Силата на шпорите е само от един гол. Сега те успяха да отнемат, това е много опасно. Андертън и каква намеса на Джон Лукич. Сегодна проява на вратаря на домакините, след това сблъсъци между Тери Шерингъм и Мартин Кион. Там е и Патрик Виейра, както и Крис Армстронг, Алан Нилсен също. Какво ще бъде решението на Дейвид Елъри? Ще успокои обстановката с няколко картона. Главния съдия. Такъв получава Патрик Виейра. Както и Крис Армстронг. Отлична работа иначе на Джон Лукич, ето след тази грешка в отбраната на Арсенал. Андертън може да комбинира, реши да стреля по диагонала, но Джон Лукич се справи, а след това, може би заради това, че Теди Шерингъм атакува Лукич, след като той вече бе ловил топката, домакините реагираха толкова остро. Успокоиха се страстите. Колерут, Андертън, сега Стивън Кар. Шерингъм носи малко по-назад. Андертън. Опит на Тотнъм да притисне своя съперник Армстронг. Какво влизане само на Крис Армстронг. Дейвид Елъри не спира играта, възможност за Тотнъм. И пак Джон Лукич успява да спаси. Тук обаче сякаш Дейвид Елъри е на път да изпусне двубоя от контрола си. Крис Армстронг с много грубо влизане срещу Патрик Виейра. Дейвид Елъри подмина ситуацията. Наскоро Армстронг бе получил жълт картон. Вижте какво влизане само направи той. Категорично заслужаваше да бъде изгонен в случая, да не кажем, че може да получи директен червен картон. Да, не закачи кой знае колко сериозно кръка на Патрик Виейра, но пък ако го бе направил, със сигурност положението на френския полузащитник нямаше да бъде никак добро. Остава на терена Крис Армстронг. Това е тъч за Тотнъм. Добри минути за шпорите. Алан Нилсен. Сега възможност изстрел и това е гол! Тотнъм изравнява след попадението на Анди Синтън в 57-та минута. Ето как добрата игра на гостуващия тим му носи успех. Тук Джон Лукич бе безпомощен. Не се намеси отбраната на Арсенал както трябва. След това нямаше късмет и Джон Лукич, видяхте след удара в гредата, топката се удари в главата му и след това влезе във вратата. По-скоро в рамото се удари топката. Голът би трябвало да бъде записан на негово име като автогол. Това няма кой знае какво значение. В случая Анди Синтън се води голмайсторът, а Тотнъм изравнява срещу Арсенал. Виейра. Беркамп. Спрям бе тук. Успя все пак да продължи атаката. Уинтербърн. Иан Райт стреля. Но отново го прави неточно. Доста ситуации се откриха пред Иан Райт в двубоя до този момент. Той обаче ги пропуска една след друга. Изключвам, разбира се, попадението му от бялата точка, с което даде преднина на своя отбор. Арсенал не изглежда чак толкова активен през това второ по време. Тотнъм е отбора, който доминира. Фулсън не се получи с това дълго подаване.
Нарушение на Крис Армстронг. Болт. Много се справиха гостите и тук организират контратака. Армстронг стреля! Колко добро положение за Тотнъм, който е в подем. Арсенал изглежда притеснен от това развитие на нещата. Попадението в вратата на тиристите сякаш разколеба състава на Арсен Венгер. Андертън продължава атаката. Ситън към Уилсън. Той сгреши. Но отново Арсенал се справи както трябва. Възможност за Тотнъм. Андертън нямаше как да стреля твърде близо. Бе начал Уинтърбърн. След това Патрик Виейра отне. И поредната грешка при подаване. Колко много топки сбъркаха хората на Арсен Венгер през това второ полувреме. Стивън Кар. Андертън е точно там, където трябва, само че стреля твърде разочароващо. Няма и помен от добрата игра на Арсенал през първата част. Вижте какво изчистване направи тук Мартин Кион. Право към Дарън Андертън. За негово щастие той не се възползва както трябва от подаръка. До края обаче няма много време. Беркамп. Стив Болт се включи. Битка между него и футболистен съперника. Това ще бъде корнер. Най-после опасност пред вратата на Тотнъм. Мърсън центрира. Там е Сол Кембъл. Диксън. Джон Хартсън също се появи в игра и сега подава. Там възможност. Удар на Мартин Кион. Имаше пространство. Мартин Кион не успява обаче да намери целта. Ето го положението. Разбира се, работа на Мартин Кион не е да бележи голове. В случая имаше шанс да направи това. Мърсън. Ян Райт. Добре овладя. И пак Пол Мърсън. Играе един срещу Клайв Уилсън. Успя да избие в тъч. Натиск на Арсенал в последните минути. Сега Тони Адамс е в наказателното поле. Какъв гол! Какво е изпълнение на Тони Адамс? 2-1 за Арсенал. Минута е 87. Арсен Венгер може да бъде доволен. Ето как Тони Адамс се включи тук. Топката стига до него и от въздуха. С страхотен шут. Не остави шансове на Иан Уокър. Имаше и рикошет. Се видя от това повторение. Може би известен късмет за Арсенал, но Венгер може да бъде доволен. Неговият тим нанася решителен удар и то в момента, в който изглеждаше, че Тотнъм ще успее да си тръгне поне с точка от Хайбари. Заради по-добрата си игра през второто полувреме. Отново напрежение между футболистите. Е героят за Арсенал в този двубой. Мърсън. Тотнъм изглежда наранен. Нова атака на Арсенал. Мърсън успя да се пребори. След това комбинира в дясно към Ян Райт.
срещу него. Райт се задържа, след това елиминира Клайд Уилсън, след това центрира. Това е Беркамп. Какъв контрол от Денис Беркамп? И трети гол. Тук матчът свършва след това страхотно изпълнение на Денис Беркамп. Един от класическите голове за холандеца. И то в толкова важен матч. Вижте само радостта на футболистите на Арсенал. Ето го центрението на Ян Райт. След това само за едно докосване Беркамп елиминира своя съперник, след което стреля в далечния ъгъл. Никакъв шанс за Ян Уокър. Страхотен гол за Денис Беркамп. Това означава 3-1 в полза на Арсенал в самия край на този сблъсък. Рей Пауър се появява на мястото на Денис Беркамп, който гарантира успеха на артилеристите в това дерби. Тотнъм положи много усилия, имаше своите шансове, особено през второто полувреме, но в крайна сметка не издържа. В самия край на двобоя получи два късни гола и е на път да загуби сблъсъка на Хайбъри срещу големия местен съперник. Андертън. Тук още една ситуация и възможност за контратака на домакините. Тони Адамс пак тръгва напред. След това центрира. Там е Колдървуд. След това Уилсън не се намеси както трябва. Крайна сметка обаче това е всичко за този двубой. Победа за Арсенал срещу Тотнъм в този класически сблъсък на Северен Лондон от ноември 1996 година. Тони Адамс скара важния втори гол. Преди това Ян Райт открива Дус Пан Десинтън изравни, а след Тони Адамс Денис Беркамп гарантира успеха на Арсенал, който през онзи сезон остана на трета позиция в класирането с 68 точки, 7 по-малко от Манчестър Юнайтед. Нюкасъл и Ливърпул също спечелиха по 68. Тотнъм завърши на 10-та позиция с 46, но в онзи ден Арсенал също бе доволен, защото успя да победи големия съперник с 3-1. Празнична вечер за феновете на артилеристите.